Хей хора, аз съм Ники Ники. Това е още една рекламка на канала Dream Out TV BG. Каналът е много хубав. Има 1040 абоната. Каналът е български. В канала се качват общо взето игри на играта Minecraft, на GTA и на други, може би. Има funny compilation на Вено, така гледам. Може и на други. Да. Има много видеоклипове, които може да гледате. Има томболи, ревюта и подобни. Каналът е хубав, така че не е зле да го посетите и ако ви харесват клиповете, да се абонирате. Тук виждам и FIFA 15, Агарио и други игри може да има, предполагам. И дано клипчето ви е харесало, предлагам да се абонирате за него. Клиповете са му хубави.